Здравейте на всички, казвам се Ивелин Михайлов и съм един от членовете на партия Величие. Понеже знаете, че изборите в България бяха манипулирани, оставете тези 25 гласа за Величие. Това е смешна работа. На нас ни откраднаха над 100 000 гласа. Нагласиха и на другите партии резултатите и поради тази причина всички партии мълчат за чудовищната измама, която се извърши в България. Казвам чудовищна измама, защото ако ние не можем да сме сигурни, че дори в изборите имаме възможност по някакъв начин да упражним своето право на демократичен избор, това означава, че ние не живеем в демократична държава. Искам да кажа, че в четвъртък от 18 часа аз ще бъда в София на триъгълника на властта и ще изразя моя протест срещу тези избори, Бойко Борисов и Делян Пеевски, тези хора, които в момента узурпират властта. Четвъртък, 18 часа, триъгълника на властта. Всеки един, който не е съгласен с това мачкане, което се получава в момента, може да дойде там и заедно да протестираме. Също, утре ще има протест, до края на седмицата протест, които няма да мога да бъда на всички протести аз, защото трябва да свърша и друга работа, която да организираме, за да можем веднъж за винаги да се справим с Борисов и Пеевски. Но в четвъртък от 18 часа ще бъда там и всеки един човек, който иска да застане рамо до рамо с мен, е добре дошъл. И не с мен, не за партия Величие, за България и за нашите деца. Днеска при мен бяха майки, самотни майки с деца и плачат и се молят това нещо да спре. Ако има мъже в България, няма да оставим майките с деца да продължават да живеят в този ад, защото те знаят, че няма бъдеще за децата им. Искам да погледнете хубаво Пеевски и Борисов, извадете си техни снимки и кажете, искате ли тези хора да определят бъдещето на България? Тези две карикатури могат ли по някакъв начин да направят така, че ние да нямаме бъдеще за нашите деца и да не искаме да се възпроизвеждаме? Днеска, между другото, същите тези хора в Чехия в момента има публикации, че проруската партия Величие, аз не мога да разбера с какво сме проруска партия, иска да касира изборите на евроатлантиците. Евроатлантици ли са Бойко Борисов и Делян Пеевски? Това ли подкрепят Продължаваме промяната и Да, България? Това ли подкрепят Възраждане? Това ли подкрепят ИТН и БСП? Това ли са хората, които ще говорят за някакво управление? Може ли да има управление с такива престъпници? Всички знаете каква подигравка бяха тези избори, какво купуване на гласове. Къде Делян Пеевски ще има 9% и 100, тя майка му няма да гласува за него. Този човек не може да събере и 10 гласа. Той няма един човек, ако няма пари, той човек без пари няма кой да го наплюе даже. Нали? Те все едно е невидим. Бойко Борисов, този човек, ако няма охраната, която му осигурява държавата, той толкова хора искат да се му разправят с него, че той не може да излезе от властта, защото той човек няма да е жив и една минута. Така че 18 часа, триъгълника на властта в София, четвъртък, тази седмица, всеки от вас, който иска наистина да покаже на тези, че не може повече така да продължаваме, също, пак казвам, отново искам да питам посолствата, които са и американско, и английско, и германско, и френско, нали, и другите европейски посолства, ако в България ние по някакъв начин упражним правото си на революция, когато държавата е узурпирана от мафиоти, гражданско право и задължение на хората да свалят престъпното управление, което унищожава държавата. В България това нещо го имаме, институциите не работят. Централната избирателна комисия се подиграва с нас, полицията се подиграва с нас, НАП се подиграват с нас, службите се подиграват с нас. Всяка институция се подиграва с нас. До кога ще търпим? Софиянци, това ли е правото, което искате? Това ли е правдата, която искате? Това ли са гражданските свободи, които искате? Дайте по някакъв начин да излезем и просто да ги изметем тези хора. Четвъртък, 18 часа, триъгълника на властта. Чакам всеки един човек. Това не е протест на Величие, това е протест на България срещу изборите. Това, че аз съм от Величие, могат да дойдат хора от Величие, могат само да ви помогнат да имате масовост. Всички хора от всички партии и организации, които искат тези избори да бъдат касирани, те трябва да бъдат касирани и после всички ние трябва да отидем в секциите и с тояги и с камъни да замеряме тези, които купуват гласове. Всички знаете коя е организираната престъпност в България. Дайте да сложим край. Всички майки, които имат деца наркомани,
Всички майки, които имат загинали деца от наркомани и хора по пътищата, които са ги убили, алкохолици, престъпници на властта. Всички хора, които са потискани като бизнес от властта, които са унижавани и унищожавани, заповядайте в четвъртък 18 часа триъгълника на властта. Там е истината. Чакам ви.